За културата няма големи и малки народи, но аз бих казал, за културата няма големи и малки градове. Тази година с доста усилия успях да разработя една програма "Роден край". Като накратко, каква беше идеята и философията? Значи, ние сега сме в криза. Нали? И държавата, и администрациите, а и семействата затягат колана и стискат кисията, защото няма много за харчене. А в същото време децата ни ходят на Чанаккале, на Памуккале в Гърция и в един клас има 5-6 по-така състоятелни семейства, няколко деца на по-състоятелни родители, а основната маса обаче са хора бедни, където работи един член на семейството и той храни цялото семейство и живеят с пенсията на баба и дядо. Когато каже учителката, ще ги закараме в Турция или в Гърция на екскурзия, и 5-6 деца са съгласни, защото могат да си го позволят, а останалите не могат, какво става? Родителите вземат кредити, вземат назаем, само и само дечицата им да не се чувстват някакси по-долна класа. И ги блъскаме децата 24 часа пътуване нататък, 1-2 дни и обратно. Защо? Защото се спекулира. На учителките предлагат по два коверта бонуси, да отидат учителките там. И ги извикат тук, всичките им казах, вижте какво. Вместо да убивате децата от път и да им вземате парите за един ден или за 2 дни, като тръгнете от Нова Загора, от Караново, от първобитните селища, от първата писменост, минете през Тракийската колесница, на другия край на Караново, през Сливен, Възраждането, Националния парк Кърмандил, Жеравна, Котан, Медвен. Вие на децата можете да покажете и да разкажете за цялата цивилизация, за цялата история на цивилизацията. От първобитния човек, през Тракийските царства, античния период, Възраждането, средновековния България, Възраждането до наши дни. Децата с 30-40 лева за 2 дни с едно приспиване ще могат и да научат България, и да видят България, и да научат учебното съдържание, това, което ще им се наложи след това или учат в момента в училище. Ние говорим за туризъм и винаги имаме предвид международния туризъм, външния туризъм. Добре, ние за кого правим тая държава? За кого правим този туризъм? Само за чужденците? Все ми се струва, че трябва да се разработва туристически продукт и за българите. Защото ние сме тези, които най-добре ще разберем нашата история, най-добре ще разберем нашите археологически, исторически обекти, отколкото чужденците. Без туризъм, и то културен туризъм, България няма да се отдигне от това ниво, в което се намираме сега. Добър ден! Добър ден! Искам да ви попитам, какво е за вас успеха? Успеха за мен е стечение на обстоятелствата, които работят за дадената личност. Моментно стечение на обстоятелствата. Какво е за теб успеха? Това да си доволен от себе си. А ние българите успели хора ли сме? Значи ние се изживяваме като неуспели. Дори да е успял човек, дори да е станал милионер, той пак се изживява като неуспял. Значи ние някаква вътрешна неудовлетвореност такава непрекъснато изпитваме. Не знам защо, нали? Народопсихология, може би. Успеха? Много хубаво нещо. Да имам успех, да имам пари, да имам здраве и толкова. А ние българите успели хора ли сме? Не сме успели, защото ние българите се мъчим по лесен труд да спечелим нещо много, без да даваме много, малко, без да даваме много и да спечелим много. И затова ние не можем да... Ето сега виждате какво става. Народното събрание, депутатите се взимат заплатичките, не мислят за народа. Аз така преценям. Не съм удовлетворен от това, което става. Не само при мене, което става в държавата. И не бих искал да говоря за удовлетвореност, защото при мене
е повече понякога отчаянието, разочарованието, отколкото удовлетвореността. По 28 човека ми се записват в приемния ден. И разбирате ли, че 80% от тях са безработни. И проблемите им произлизат от това, че нямат работа. И как мога да се чувствам удовлетворен, когато се виждам, че съм с вързани ръце и не мога да помогна на тези хора. Бях да прекарам няколко основни направления. Ето, едното е да разработваме туризъм не само заради туризма, заради чужденците, а да се направим града такъв и областта такава, че тя да бъде интересна, атрактивна като туристическа дестинация за децата и за нас самите. Радвам се, че се прие концепцията ми за магистрала Тракия. Българина е много любознателен. Българина, когато го поставиш в мотивационни условия и добри условия, е много работоспособен. Но на българина му пречат някои неща. Едно от тях е, например, непризнаването, непочитането на чуждия успех. Нещо, което много ни пречи. Цената на успеха е много труд. Цената на успеха е късмета. Цената на успеха е работа. Много работа, упоритост, трудолюбие и амбиция. Цената е, че ще загубих свободата. Надяваме се, че сме ви били полезни с различните гледни точки на различни хора, обединени от идеята, че цената на успеха е в многото труд и безсънни нощи към постигане на целта.